Честита награда, нали знаеш? И ти като Леонардо Ди Каприо така. Труд, упорит, доказани най-добрите и накрая взимата награда. Много благодаря, Дейси. Това е много дълго очаквана награда от мен. Една от най-големите тази вечер и една от най-големите в всички такива форми. Много се чувствам горда. Много се чувствам развълнувана и това, което ми е най-специалното, че всички колеги и всички, които бяха в залата, се зарадваха наравно с мен. Така е, видяхме го и ние. Имаш ли наистина 100 лица, както в албума? Най-малко. Да ти оценят албум, това наистина е много голяма награда, защото оценяват цялата ти работа. И това е комплексна работа. Аз с този приз дължа много благодарности на много хора. Като започна от моите продуценти, които за 8-ми път ме подкрепят и издават мой самостоятелен албум. Всички, които си купиха албума 100 лица, твоите 100 лица и по този начин го направиха албум на годината. Калин Димитров, Кости Юнита, Азис, едни от най-големите гръцки имена, Тина Денчева, някой да не пропусна. Вероятно ще пропусна Костадин Кръстев Колко, който направи тази художествена обложка, Кирил Чалъков, Фифи. И това, което пропуснах да кажа на сцената, а много държа, е, че тази награда и този албум бих искала да посветя на един много специален човек. Онзи, който сбъдна мечтата на едно малко момиче, на една пораснала жена и певица и на една майка. Това е моя съпруг. Така че аз му посвещавам тази награда. Страхотно, сигурно много ще се зарадва, защото той е от сърце и душа. Как те прие с русата коса? Не каза ли, те така говорят жените, като си сменят прическата и гледат към други мъже? Не ревнува ли? Значи, трябва да ти кажа, така ми се сбъдват всички желания, откакто съм руса, че скоро не залагам на друго. Да знаеш. Значи е вярно, че на блондинките им върви. Да я изрусявам до край. Тогава същия дух, какво си пожелаваш сега? Сега пожелавам всичко, което съм планувала да ми се случи. Имам нови проекти, които са вече в ход. Някои от тях международни. И си пожелавам да пожелавам много голям успех. Пожелавам си до година на тези награди да закрием концерт. С много труд и работа доказваш, че го можеш и те оценява. Да, благодаря много.